Тенденциозността е видна. Два месеца преди изборите да бъда привикван и този случай с тези си действия наблюдащия прокурор става част от предизборната кампания в Карлово, което е недопустимо. И за това се обърнах към вас, към медиите, да знаят българските граждани и моите съграждани от Карлово за какъв произвол става въпрос. Ще направим необходимото с юридически документи, жалби и искания да разберем за тези, от какво са продиктувани тези действия, но те не са случайни. Ако изборите не бяха октомври месец, бъдете сигурни, че днешния ден нямаше да бъда викан за разпит. Освен това, аз не се притеснявам от този проект, който се проверява, тъй като до сега това е многократно проверявано от управляващи органи, от АДФИ, от Сметна палата. Никакви нарушения не са констатирани. А да ме обвиняват за това, че трима човека не са ходили редовно на работа, при положение, че имам над 500 служители в администрацията, явно наблюдаващия прокурор не прави обвинение към кмета, към Фетфебел. Тези действия започнаха още от 1 юни, когато беше арестуван мой сътрудник Милко Стрехин, без да му е връчена заповед, без да знае за какво, му беше извършен обиски на две къщи пред очите на семейството и неговия внук, за да му се търси трудовия договор, с който е бил назначен по водния проект в община Карлово. И след като той отговаря, че този трудов договор е публичен и стои в архивите на община Карлово и моля да не му се прави обиск, въпреки всичко, нали, ДАНС и икономическа полиция извършват обиск на дома му, след което го вкарват в полицейското управление, викат конвой, конвоират го до град Пловдив, задържат го за 24 часа. Коментирате кандидатурата на генерал Шибов? Всеки има право да се кандидатура, да се кандидатира. Според мен човек се тежи на местото. Всеки трябва да се занимава с това, което може. Аз не съм тръгнал да ставам командир на 61-а механизирана бригада. Изненада ли беше за вас? Да ви кажа, че изненада не. Чувах последните 2-3 месеца, че един местен арендатор, казва се Иван Трифонов, много го е харесал и че това ще бъде кандидата на Иван Трифонов. Явно генерал Шибико си е избрал да не играе в като кандидат самостоятелен, да бъде човека на някого. Нека да бъде човека на Иван Трифонов. Всички знаем в Карлово Иван Трифонов с кого е свързан. Така че няма да коментирам повече. А какво ще последва от сега нататък от вас? От сега нататък, като виждам тенденциозните действия на наблюдаващия прокурор, вероятно тя ще поиска моето отстраняване. В съда ще видим кой е крив, кой е прав. Но и това няма да помогне, тъй като до изборите остава 2 месеца и просто сценария първоначалният е бил от 1 юни до 7 юни аз да бъда арестуван за 72 часа, да им бъде повдигнато на бързо скалъпено обвинение, но след като при среднощните разпити и натиски хората са отрекли аз да съм им нареждал нещо, което да ме уязви, т.е. питали са ги кмета ли ви нареди, кмета ли ви нареди, хората са отричали, защото нищо не съм нареждал в този смисъл. Тогава ни им стана първият сценарий за бързи арест и искане за отстраняване. Смениха чрез командироване наблюдаващия прокурор, сега сложиха друг, ще видим как. И опитът е това, изборите, това е. Наблюдаващия прокурор госпожа Андреева става част от предизборната кампания в Карлово. Това е извода. Благодаря ви. Здравейте, защо не се втикате телефона? Да, тя ми е заместничка.